тази изключително натоварена пътна отсечка от 21 км, глътна на държавата 240 милиона и стана известна като Златния път. 8 години след изграждането му той все още не е част от републиканската пътна мрежа, а минаващите ежедневно по него шофьори започнаха да свикват с постоянно падащите камъни и опасността от това. Постоянно има камъни. Ден и нощ са камъните такива. На нас не ни пречи, ние свикнахме. Къде е опасен, къде не? Ние сме свикнали. Абсурдът е, че въпреки че се използва, пътят все още е собственост на Националната електрическа компания. Като собственост, въпреки че и двете институции са държавни, той все още е в активите на НЕК и пътната агенция не открива съществени забележки при строителството и те възпрепятстват приемането и прехвърлянето. И ако през зимата почистването все пак се осъществява по силата на договор с АПИ, то през лятото явно няма кой да се погрижи за отсечката. Трябва да се чистят, ама затова трябва да има организации. Няма да ги чистят, затова плащаме данъците. Те обещаха, ама нищо не правят. Така вече трета година срутище затворило едното платно след тунела продължава да стои неразчистено. Добрата новина е, че до края на лятото трябва да започне основният ремонт на другия участък от Михалково до Кричим.